Готови ли сте за най-бруталните бисквитки? Двойно шоколадови, без капка захар. Все едно си ги взе от Starbucks, но дори по-вкусни. Взимаш млечен шоколад на капки без захар. Аз използвам на Вики Нътс. Подсладене с еритритол. Сега кокосово масло и разтапяш. Сега малко бъркай. Толкова е красиво. Сега чукни едно яйце. И пак продължаваш да бъркаш. Време е за щипка сол и бак пулвер. И разбира се, от моя любим еритритол. Колкото по-сладко, толкова по-добре. Сега 10 грама какао и хайде да бъркаме. Сега сложи и пълнозърнесто брашно. Хубаво разбъркай до хомогенна смес. Взимаш тавичка, хартия за печене. Аз я намокрих леко, оформяш бисквитки и аз сложих от този течен шоколад на Вики Нътс. Подсладен с еритритол. Използвах 30 грама от него за 6 бисквитки. И покрийте отгоре отново. Този течен шоколад прави много. Уникално е! Печете на 180 градуса до готовност. Внимавайте да не ги изгорите. Много лесно изгарят, наистина. Калориите и макросите са долу в описанието. Пробвайте рецептата и повече няма да си вземете бисквитки от Starbucks пълни с захар.